Ева и до това коледно изделие. Много стъклено жълъче. За 2-3 минутки го правиш, да, упражнявам се 40 години, става за 2-3 минутки. Да, така е, че много малко, кой да разбира какво си бъде. Да, ти си го знаеш, бе. Да, да. Ти си го знаеш, бе. На колко инвестиции да ми фан? Да го научиш. За да го знаеш. Това се прави. Искам да отправя от това. Но защо се разказваше като някой от момчета? Да. Може да прави. Да, и кой ще знае къде и какво да търси. Те не могат до 20 лет от момчета. Не, не идва. С една малка, значи не мога да покажа, след като завършим издухването на украшенията, вътре вкарваме разтвор на сребърен нитрат, за да получим този сребърен блясък. Това в тук няма как да го покажем. Без маска. Няма да ви. Просто не е възможно с маска. Да, малко. Защото храна се варят вече. И върти трябва през цялото време. Да размегне ли се, поднасяте към устники, да започваме да духаме. Продължаваме. През цялото време трябва да се върти. Малко по-надолу, по-трябва на истина. А към волото в този план. Върти, за да може всички страни. Трябва да е на цяло разнехната и сега носите пълностоки и се върхаме. Въртете, въртете. Трябва да се върти. И малко по-бързо. Значи това вече ни застига.
Обнасяйте към устните с въртени и продължавате да въртите в момента, в който издухвате. Кайна. Въртете, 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 въртете. Точно така. Браво! Ето, браво! Добре, чудесно! Добре, добре. Застинала. Браво! Ето сега вече имам ли добра. Страхотно. Температурата и освен това поставим лепичко въртване вътре, за да може да се изравни и спината да е еднаква. Защото когато започне да изтива, където е по-дебело, изтива по-вално. Където е по-тънко, по-бързо, получава се температурен шок и пука. А така, значи можем да направим. Близо до плавата. В момента така правим. Само на едно място, за да може тук да се изравни температурата с плойката, която ми правим. Още на нищо трябва да стане като една капчица с тъпо. Който поставим, трябва леко да духнете вътре. Духнете леко вътре.